Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес ще ходим до H&M да видим какво ново има. Скоро имаха разпродажба до пред няколко дни, така че предполагам са заредили нови неща. Честно казано, малко не ми се излиза, защото духа страшен вятър навън. Слънчево е, изглежда топло, но вятъра се чува в къщи, той се чува много силно и не иска много да излизам, но времето е хубаво, така че за малко витамин D. Искам само да ви покажа новата ми спирала. Това е само два слоя, уникална е. За първи път ползвам, тази е на L'Oreal Unlimited маскара. Изключително съм доволна. Но ми харесва, защото реално няма нужда от много грим по лицето. През цялото време ли имах червило по зъба? Та навън едва ли ще снимам много, тъй като духа и най-вероятно няма да ме чувате. Но когато отим в магазина, ще ви покажа вече какво ново има, какво съм си харесала. Изкарали са някакви по-летни сака, по-тънки. Това е някаква латна рокля, тъкмо британците могат да носят сега март месец. Тая поличка изглежда готино, черно. Това можеше да е готино, ако беше в друг цвят и не е толкова дълго, става за неща с висока талия. И това също много ми харесва, явно това ще е цвета тази година. Цвят мента е, не знам защо излиза сиво на камерата, но това също е много готино, може би ако беше някакъв друг цвят. Ей, това оверсайз пълто също изглежда много готино, това е XS размер, а по-кремово е ноживо, не знам защо цвета излиза така. Не знам как хората успяват да носят такива неща, аз искам, но ми стои много смешно, някакъв такъв тип комплект. Ей, тези много ми харесват как стоят. Това е розово отново, но ми харесва как стоят на други хора. Нищо не мога да се възприема с такива разголени неща. Този комплект е много мекичък и е с панталон. Върви така, 20 е горничката и 20 е панталона. Не мисля, че е чак толкова скъпо. Цвят зелено е, не е сиво. Този анорак ми харесва доста. И се връзва на панталона ми. И е само 15 паунда. Наистина много добре изглежда и вътре мекичок. Тук имат едни меки бутушки. Изглеждат много готино. Отвътре също са меки. И пак цената е много добра. 35 паунда са. Не са скъпи. Тази чанта помните ли от предното видео? В момента е намалена на 18 паунда. Имам кленове на H&M, които са за трениране. Един имам D, който е много хубав, нищо му няма. Обаче проблема е, че Nike клена, тук има един голям джоб, където мога да споберат телефона, докато този на H&M няма. И не осъзнах това, докато реално не купих клена на Nike. Тук що една жена ме комплиментира панталона, много готино, наистина съм получавала много комплименти за него. Тази рокля с дупката по средата. Мисля, че е за времени, за да може да ти излиза коремчето да се вижда. Каква хубава рокля за 18 паунда само. Цялата блести с паети е. И такива рокли са по-скъп по принцип. Изглежда дълга доглезена. Зависи от вашия ръст. Започваме с аутфит за деня първо. С якито на Zara съм. Реших, че няма да се правя на модна икона и ще се облека топло. Сложих се шала, просто защото когато блузите ми са такива с по-низко декулте и реално ми е студено на врата, дори да се закоча якито, предпочвам да ми е топло, защото не обичам да ходя с закочано яки. А надолу съм с панталоните от Бершка, постоянно получавам комплименти за тях. Просто много им харесват на хората с висока талия са и са страхотна материя. Наистина са много удобни. И маратонките на Nike с ранчката на Zara съм. И съм сложила тук един пюскил на опашката, за да изглежда по-готино. И надолу съм с това новичкото от Stradivarius, което вече става на бубонки, но то беше ясно още като го взех. Общо заето. Ама чакайте да ви покажа. Забравихме най-важния аксесуар.
И ето така изглежда аутфита, когато съм без якето. Така, какво съм взела? Взех едно дънково яке в M размер, намалено на 8 паунда и отдавна се чуря за дънково яке, реших да го видя. Взех два спортни стояна да пробвам. Един е с другия XS, защото ме омръзна да пера и да чакам да изсъхне моя. Взех естествено този пуловер и това пълто в XS размер. Пуловера го взех в размер S, за да е малко оверсайз. И взех един колан. И общо взето нямаше много неща за пробване тук. Нямаше нещо интересно като цяло. И затова не съм взела много неща. Все още има намаления, но са на по-големи размери. Ето това е направо проба XS размера. Добре, но нещо не ми харесва особено. Ще си помисля, иначе от Зари е добре така като потник. Не ме стяга, въпреки че сега ще изглежда на места, че може и еската да е по-добре. Ще си помисля за това. Като цяло ме харесва, защото е с подплънки. И някакви малки подплънки, но все пак е по-добре, отколкото без. Но това определено ми харесва. Днес е много готино, мекичко. Направено е точно за моя панталон. Просто размер S е добре. XS може би щеше да е по-добре на ръкавите, защото в момента са леко хлабави. И след време ще станат още по-хлабави и отзаде може да видите как стои. Много ми харесва. Като цяло цената му е само 15 паунда. Не е особено скъпо. Просто трябва да преценя дали искам да нося спортни неща. И това е дънковото яке. Като цяло харесваме. Много ми харесва, наистина. Ох, защо всеки избрах тези неща? Джобчета, има джобчета. Оверсайзът е, както ви казах, взех M размер, просто да мога да си го нося така. Мислех, че няма да изглежда добре с този панталон, но с панталона изглежда добре, харесваме така. Ето. И отзади може да погледнете. Какво мислите? Нарочно не се вземах неща оверсайзът, за да може да подчертаят фигурата ме. Сега започнах да нося по-широки дрехи. Основният проблем, който имам с такива междинни дрехи, които са пролетно-есенни, е защото няма сезон тук. И тук носим целогодишно яке, такова яке. Или става някаква жека изведнъж и започваме да носим някакви по-разголени дрехи. Но в същото време вечерта е студено и само през деня е топло. И няма някакъв сезон, където да се задържи 20-25 градуса, за да знам, че наистина ще мога да го нося, иначе много ми харесва. Ето го колана. Боже, най-накрая направили колан за малки човеци. Даже гледайте още колко дупки има. Аз съм на втората дупка. Най-накрая нещо, което не се увива няколко пъти около кръста ми. Изглежда много добре. Доста семпъл колан. На мен такива ми харесват. И честно казано, моя черния се чуля дали не е за смяна. Този е само 3 паунда. И пълтото, най-накрая, пълтото е 50 паунда. Взех размер XS, просто защото е оверсайз, изглежда по-широко. Като цяло нещо има на пълтото, което не ми харесва. Тук ли, защото е огънато, сгънато нещо. Така. Готиното е, че може да се заключае и от двете страни. Както на вас ви е удобно. Доста е светло като цвят. Може би там ви изглеждаше по-жълто, но тук в пробната вече се вижда реалния му цвят. Цвета е по-бяло, мръсно бяло, не е кремаво. Доста по-светличко е на живо. И джобчетата са така надолу, не са настрани. И са много дълбоки. Буквално мога да се вкарам много надълбоко ръката над часовника ми влиза. Но пак отново сигурно там с времето. Дали това нещо мога да го нося реално, практично ли е. Много ми хареса, много е мека материята. Също имам една вътрешна дискусия. Искам ли да се облича малко по-така или по-така? Също това може да се носи нещо така, примерно. Кога е толкова топло да се носи това така? Никога. И излязахме от H&M и си купих дънковото яке. Аре, човек. Кума, гледаш как снимам. Оф, пръхнах се в кото. Ей, Боже. Купих си дънковото яке, купих си пуловерчето и колана. Не си взех пълтото, защото просто не мисля, че ще ми трябва. Имам вече едно пълто, така че две, какво ще ги правя. Не съм пък чак толкова
бизнес дама, да ходя постоянно официално облечена. Но съм доволна и отивам сега да си взема една тортичка, да се почерпя. И това беше от видеото, надявам се да ви е било интересно. За още подобни видеа се абонирайте за канала, харесайте видеото, коментирайте, последвайте ме в социалните мрежи и чао за следващото видео!